българска маскарадна традиция чрез атрактивни костюми и маски на сурбакарите от Бългородно. Водач, какво ще ви каже? Здравейте, Червен бряг! Дошли сме сурбакари от Перник, Богданов дол, за да изгониме злото в Червен бряг, да посрещнеме доброто. Искаме заедно с вас да изгориме нашия сурбакарски огън, да изгориме всички лоши неща, да изберем само злото, доброто, да сте живи и здрави! Yeah.
дойда, прече дойда. А добре сте ви дошли, суровакари! Да сте живи, да сте здрави, Господ здраве да ви дава до година, да не ме подминете. От и тая година много ми върве и у стока, и у жито, и у косение трава. Живи и здрави да сте! Я водачо на групата, я ла при мене с тебе да видиме тая година каква че я догодиме, дали че я арна, дали че я лоша. А добре си ми дошъл, на здраве! Добре съм заведен от Чорбеджи, живи и здрави да са. Абе, тука водиме двама млади ареса от твоя дом всяка тази вечер. Ти какво ще кажеш? Ема, щом са се аресали и се обича, епа нека се взема. Живи и здрави да са. Я да видиме Попо, Попо ли живе, че е? Добър ден, Чорбаджи Манове! Добър ден, Дъл Попе! Нека твоя дом да е благословен от Бога и от мен. Благодаря, Дъл Попе! Благодаря от здраве и от берегет и си течеят да изложи. Ярни сватове да намерят. Така, имам чека за женение, тамън, че види как става венчавката. Да туриш нещо, когато е то. Епа, че туриме. За здраве, Чорба. Епа, за здраве, то, само здравето остана у хората. Така, живи и здраве. За берегете, за хубава работа. Я пет сова трябва да прокати. Днес сме се събрали да венчаем тези двама млади. Ти, Божия раб, Любомире, взимаш и жена, Божия рабиня Ивета. Да. А ти, Божия рабиня Ивета, взимаш и за мъж, Божия раб, Любомир. Да. Венчаються в името на Отца и Сина и Святого Духа. Амінь. Венчаються Божия раб Любомир за Божата рабиня Івета в името на Отца и Сина и Святого Духа. Амінь. Божа дарабиня Івета, за Божия раб Любомир, в името на Отца и Сина и Святого Духа. Амин. Отец на татък сте мъж и жена, сте вечно. Да се обичате като главетата, да се множите като зърчетата. А ти, Чорбаджи, сега пуха до година люка. А ви ми дай Боже! Така, Дъл Попе, почерпи се тук от нашите гозби. Почерпи се, не се срамуй. Знам, че ти си много срамежлив. Пецо, я дай ти сантите, Боже. Така, отвори ти сантите. Айде, живи! Черко, почерпи гостите по случай обожването на двамата. Чорбаджи, водиме тук една печка, бе, да гази бабата тебе, да ви оздраве от гости. Давай, откъде, от Витошко ли е, да не е над Бриджит Бардо от тия. После чини се
мечка, елю да видиме тая мечка, што си е научил. Може ми да играе. Ами да се да видиме, ами да видиме. Мојата грбина да вземем да нашариш, да е га, да е габио. Ајде кајмето, ајде кајмето! Живи и здрави да сте, да изгоним злото. Нека дојде до злото. Ја, ја Ничко. Ела тука, внуче Боре. Днеска те давам на тие сурова карти. Мож да станеш. Но дете, ако вода треба да топиш, да не се боиш, да не се плашиш, да станеш мрш, жив, здрав, като тие сурова карти. Ајде, сире, гори, гори, сирате, сте давам. Отпозеливте, мало женци с нещо бе, гледа на дете съм на обили. Имаме, имаме. Аз съм много години. Да се живи стари и ние и младото семейство. И дариме по стария наш обичай. Нека да видим, що е бабата турила от кърбата за дара. Тук е един месаж. Булка да намеси лек. А тега! Да го меси, да го премесе, отиче да е бой. Една опрешка да стине по жетва. Да победите, умаят дом да се бъде.